Миши, какво правиш? Мони, ще разбереш като седнеш при мен на маникюр. Имам изненада за теб. Мони, хареса ли си цвят, за да знам най-накрая с какво да те лакирам? Оф, не. Вече всичко ми е омръзнало. Добре, аз тогава имам изненада за тебе. Кинетик се караха най-новата си колекция. Ето сега ще ти я покажа. Даже вижда в каква луксозна кутия е. Мисля, че няма да имаш колебания, кой цвят да си избереш. И този път решихме проблема ти. Момичета, по случай излизането на най-новата колекция на Kinetics, заедно с тях искаме да направим giveaway, в който ще подарим на 5 от вас един от техните лосиони за ръце и за тяло, като в един от 5 лосиона ще е включен и най-новият им аромат, който е с ванилия и банан. Условията на играта ще видите в най-новият ни пост в профила на Beauty Factory, така че следете и участвайте. Пожелаваме успех на всички!